И здравейте хора! Днес отново ще играем на Soccer Jumps. Продължаваме от там, докъде бяхме с България. Преди това искам да се абонирате за канала с камбанката за известие на мои нови видеа. Да лайкнете миналите видеа, както и това. И няма ви бава повече, направо започваме. Сега се играем с Белгия. Както ще спомняте, който е гледал, миналия път успяхме да се класираме в групите. Изиграхме първия матч. Сега играем втория. Това е Белгия, малко трудно. Атака за нас. И гол! Докато играем, по-точно аз, искам да ви кажа колко много ви благодаря, понеже доколкото гледам, ставаме все повече и повече абонати в този канал, т.е. повече хора. И затова много ви благодаря. Даже видях, че имаме видео с над 100 показвания, за което още повече ви благодаря. Да, аз класирах. Това значи е бил третия матч. Добре, аз съм ви объркал. Това е било третия матч. Добре. Играем срещу Гърция. Така за Гърция. Малко е трудно, като си има... Ето, да. Има се предвид, че все пак Гърция поне е печелила европейско. Добре, я да видим какво футболисти имаме. Добре, няма кой да смена. Това е най-доброто. Добре. Дали се върнем в матча? Трябваше да се бием. Представете ли си да спечелим европейското? Майко. За яко. Мартин Минче, добре. 1-1. И пак Гърция. Добре. И точно в края атака за нас. Дали се обърнем? Обръща. 2-1, добре. И пак за атака за нас. Направо тук. Хоп. Майко, Мартин Минчев какво направи? 3-1. И атака за Гърция. Много е трудно. Класираме се. Не. Само, че се класираме, я гледайте срещу отбор. Майко, Ламин Ямал, Феран Торес, Нико
Уилямс, Педри, Фабиан Руис, Родри, Маркус Оренте, Ерик Гарсия, майко. Да се надявам, че спечелим. Така. Какво е да очакваме? В смисъл с такива футболисти. Майко, какво? Еми тук за да губим. Но нищо да. Ето. То през 5 секунди им дава така. Единственият начин да победим е може би да успя, ама тях едва ли се стигне. Кристиан Димитров прави равенство, добре. Така. Майко, то Нико Уилямс, то ни вкара това гол. И губим. Нямаш какво да направим. Не видим поне кой печели. Испания, естествено. Нищо, поне успяхме да стигнем до 8 на финал. Сега да видим кой печели златната... Добре, Лаутаро Мартинес печели златната обувка. Добре, някакъв си Филар печели златната ръкавица. И Дембеле печели златната топка. Как се случи в истинския живот, да, ама не през тази година. Остана че в същия отбор. Първият матч. Биха ни. Ете обаче сега няма. Добре. Близко. Нищо. Пак за нас така. Добре. Давай. Право е. И пак същия.
Добре, нищо. И хетрик за Георги Лазаров. Майко ми. Вижте, де поне ги бихме и то с хетрик на наш футболист. И вече сме на второ място. В реклама. Още една. Бразилия печели това за Евро. И сега трябва да играем срещу Швейцария. Само че аз мисля до тук да е видеото. Другия епизод са видите какво ще стане. Та, преди да приключим, пак се вика, абонирайте за канала Скамбанката за известие на мои нови видеа. Лайкнете миналите видеа и това. И напишете коментар, ако искате коя игра да игра. Пък, ако не искате, аз сам се избера, но все пак се бъде яко вие да изберете. И това е. Чао и до следващия път.